Позволете ми да обърна внимание и да поставя още веднъж акцентите и приоритетите на настоящия служебен кабинет, а това именно е ефективното изпълнение на ангажимента по провеждане на демократични парламентарни избори и осигуряване на гаранции, че вотът ще бъде осъществен според правилата. Електоралният процес е фундамент на либерално-демократичната политическа система и в този смисъл ключовата ни задача е да гарантираме, че той ще бъде честен, прозрачен и в крайна сметка легитимен. До избирането на ново правителство служебният кабинет ще има за цел да продължи да бъде фактор за стабилност и устойчивост по отношение на политическия процес, на обществените отношения, на социалните и икономическите процеси. Продължаващата сложна пандемична ситуация остава сериозно предизвикателство пред настоящия служебен кабинет, доколкото трябва да се поддържа ключовият баланс между усилията на държавата да запази живота и здравето на гражданите от една страна, а от друга да се гарантира стабилността на икономическата система, нормалната работа на бизнеса. Не на последно място, обръща внимание, че имаме наследени проблеми, които са трудно решими към настоящия момент. Такъв е казусът с неизплатените средства на строителния бранш, но не само. Той е един от многото проблеми, които имам усещането, че са заложени целенасочено с идеята да влязат на преден план точно в определен момент, по време на управлението на служебен кабинет. Подобна е ситуацията в сферата на енергетиката, където имаме системен проблем и там е необходимо цялостно преосмислене на концепцията за развитието на тази сфера, както и да се направят фундаментални структурни промени. Ясно е, че служебният кабинет разполага с малко механизми да се справи с подобен тип предизвикателства, особено с такива, изискващи промяна в нормативната уредба, без наличието на работещ парламент и респективно парламентарно мнозинство, на което може да се разчита. Въпреки това, ще търсим ефективни решения в съответствие с правилата и действащите закони. Сами разбирате ситуацията, в която се намираме. Предстоят тежки месеци, но аз съм уверен, че ако продължим да работим усилено и всеотдайно, както до сега, ще успеем да поддържаме всички важни обществени системи работещи и стабилни. Тази задача изисква мобилизиране и консолидиране на усилията на всички министри от кабинета, така че аз много разчитам на екипа, с който ще продължим да работим и занапред, за да можем да отговорим на очакванията на българските граждани и да запазим стабилността в държавата до формирането на редовен кабинет. Използвам случая да благодаря на министрите, които не са част от новия служебен кабинет. Имахме прекрасно взаимодействие, резултатите са показателни в това отношение и мисля, че българското общество ги оценява високо. Пожелавам им успех в бъдещи начинания. Сигурен съм, че ще намерят най-подходящия начин и форма и занапред да работят в обществен интерес за благополучието на България.